Още при създаването си ние декларирахме, че желаем да направим успешна България, такава каквато сме ние в индивидуален план. Успешни хора за успешна България. 7223 подписа бяха внесени от мен в Централната избирателна комисия. При всички положения една политическа сила трябва да бъде в постоянен диалог дори със своите политически опоненти, тъй като ние решаваме общи обществени дела. Но до този момент, въпреки многократни опити за разговори в тази посока, не сме идентифицирали друга политическа сила, която да разделя нашата кауза и постановките на нашата програма. Така че за сега решително не виждаме никаква възможност за коалиция, тъй като водещото при нас не е просто влизане във властта, а изпълнение на нашата програма. Аз или никой не може да даде гаранция, но ние при всички случаи ще наблюдаваме много внимателно дейността на кабинета и това конституционно задължение, което съществува служебния кабинет да осигури честни и справедливи избори, се надявам, че те ще си изпълнят своя дълг. При всички случаи, когато има отклонение, ние ще реагираме и ще информираме обществеността. Ние всички сме се доказали в индивидуален план, че когато се заеме с нещо, го довеждаме до край. Кога ще бъде този успешен край, който ние сме се поставили, т.е. постигането на амбициозната цел да променим институциите на българското общество, така че то да стане това европейско цивилизовано общество, което всички ние желаем да живеем като граждани. Това не знае кога ще стане, дали при тези избори, следващите избори или последващите избори. Единственото, което мога да гарантирам, че ние ще преследваме тая цел до тогава, до когато постигнем. Политическият период за последните 25 години ни дават много свидетелства за отклонение от понятието честна политическа борба. По никакъв начин не мога да предвиждам каква ще бъде, но във всеки случай това, което и заявих, ние ще реагираме като политическа партия на всяко отклонение от общо приетите норми, закони и по всякакъв начин ще се надяваме ние да бъдем пример за водене на честна и справедлива страна.